трагичната смърт на Алексей Навални в един затвор отвъд полярния кръг предизвика оправдано възмущение в Европа. Междувременно в затвора Белмарш в Лондон, на 2 часа път от Брюксел, един друг затворник, Джулиан Асанж, 5-та година е лишен от свободата си и 14 години е преследван при пълното безразличие на европейските институции. Грехът на покойния Навални беше критиката му към Кремъл, а този на Асанж, че отстоява свободата на информацията в нашия задушаван от пропаганда и морално самодоволство свят, който все още наричаме демократичен. Всеки гражданин, готов да плати цената на една демократична кауза, е достоен за нашата подкрепа. Ако скърбим за Навални, но мълчим за Асанж, сами подравяме моралната достоверност на Европа. Призовавам Комисията и парламента да заявят подкрепата си за Джулиан Асанж, както го правят хиляди европейски граждани, и то преди да е станало твърде късно. Благодаря ви за вниманието.